Чужденецът се пуби. Не е очаквал от мене такива чувства, нали? Отговорай! Глътна ли си езика, кучиче? Спокойно, няма нищо. Слънчи се. Да, господин Драгов. Дай лапичка. А? Каква топла ръчичка. Дигни му цунка. Усмихни се. Какво има, чуженецо? Любовам се. Браво! Точен отговор. Любувай се. Ние тук много-много не го усукваме, чуженецо. Караме направо. Раз, два. Дългът не е беда. Нали? Защо си е дошъл? По работа. По каква работа? А? Айде, казвай. Тук ли съм ти помогнал да я свършиш? Защо си е дошъл тук? Да те убия. Не, той се шегува, иска да ви падна ви подам ръката си, господин Драго. Аз те предизвикам на бой, чуваш ли, Драко? Трети път! Викам те на бой, сега чули! Викам те на бой! Още! Утре! Здравейте, уважаеми телевизионни зрители, добра стига, приятели! Аз съм Кирил Аспурков, а вие с минути за култура на телевизия Черно море. Започнах съзнателно с отказ от най-новата постановка на Варненския драматичен театър Стоян Бъчваров. Това беше Драконът на режисьора Явор Гърдев по Евгений Шварц, този руски драматург. Скандален за времето, дори пиесата не е успяла да види бял свят веднага. Но тя се появи във Варна, след едно голямо затишие и бягство на Явор Гърдев от варненската сцена. А всички помните как главоломно се втурна с Пухиня, с Крум, с Марас Арт и да не изборявам всички негови неща, които превърнаха Варненски театър в притегателен център и за режисьори, и за зрители. Бях богопомазан или богоизбран, не знам как да го кажа, но бях първи, който разговаря с Явор Гърдев преди завръщането му във Варна. Бях и последни, когато замина в Москва, за да представи своя филм «Див», за който получи голямата награда. И нещо ми подсказва, че трябва да ровичкам, да разбера какво се крие за тази пиеса. Говорихме, но беше повече философска игра, диалог, пинг-понг. Но когато гледах на 3 октомври премиерата, наистина със звезден варненски състав, в който паралелно с Михаил Мутафов и Стоян Радев, с откоявах и Михаил Билалов, и Ванесто Русян, не говоря за Валю Митев, и остана с пръстността, когато видях друго попълнение, за което нямах никаква информация, а той явно ни го е спестил съзнателно. В пиесата се откорява една ярка девойка и едно малко момченце, което играе ролята на 7-годишният бъдещ дракон или бъдещ юнак в пиесата. Точно тази девойка, която ми изуми, се оказа, че е възпитаничка на детско-юношеския театър Златното ключе при Общински детски комплекс, едно от откритията на Сия Папазова, а ето вече откритие на Явор Гърдев. Точно с тази девойка, която е още ученичка и се казва Александра Златева, ще разговарям днес в минути за култура. От ваше име, от сърце и слънчево, здравей, Александра. Здравейте. Сега, не знам как се чувстваш на сцената,
Но когато човек не те познава, ще каже: Господи, тя за гърба си има толкова много стаж, толкова естествена, така добре прилива в сюжетното действие. Откъде е това излъчване в теб и тази сигурност? Не мога да кажа откъде. Аз съм изключително изненадана дори от себе си, понеже изненадващо нямах абсолютно никакви притеснения. Може би заради актьорския екип, заради дългия период на репетиции успяхме така да се сработим чудесно и с подкрепата на всички актьори. А как попадна в лапите на Явор Гърдев? Как те откри той? Ами, благодарение на един литературен фестивал, който се проведе в Младежки дом. Той дойде като специален гост, разговаряхме. След това имахме още две срещи в Златното ключе с него. Той прояви изключително голям интерес към нашата школа. След това минаха два кастинга в Драматичния театър и накрая след едно телефонно обаждане бях поканена да изиграя тази главна героиня. И като ти каза, ти ще бъдеш девойката, как реагира? Не знам, дори не си спомням. Беше толкова изненадващо и такава емоция. Абсолютно никога не съм очаквала, че на тази възраст може да ми се случи нещо подобно. Добре, а до тази възраст ти беше ли успяла да участваш в някакви от постановките на Сия Папазова? Само в една. Аз съм от много кратък период от време в ключето, само от 2 години. И съм нямала възможност да играя в всичките постановки. Откъде тази любов към театъра? Който от прищи? Който насочи? Не знам. Може би баща ми. Аз съм се занимавала преди с народно пеене и така винаги ме е влечало към свободните професии и към изкуството. И сега си ученичка? В 4-та езикова гимназия, в 10-ти клас. 10-ти клас. Да. Още 2 години. В един момент ти сполучи на голямата сцена. Допускам, че с тази постановка ще имате гастроли в София. Надявам се. Софианци не могат да не видят това уникално представление. А може би ще събудеш любопитството на някои други режисьори. Дано. Апетит идва с яденето. Добре, каза, че е дълъг бил периода на репетиция с Явор Гърдев. Какво запомни от него? Това е една пиеса за властта. Но властта обикновено се проумява по-добре от хората, които имат жизнен опит, които са яли по парата на тази власт, които са страдали от нея или се стремят към власт. Защото властта, в повечето случаи, всички се бият в гърдите в името на едикуи си, а последна сметка е в името на самия него. Това е властта. Така ти какво проумя от тази пиеса и как така успя да направиш девойката толкова правдоподобна? Герой иска да я спасява, тя се доуми дали той да я спаси. В същото време се страхува и от дракона, но има привличане от него. Разкажи ми просто твоето виждане и как успя да постигнеш този образ. Най-интересното в самата пиеса е, че тя е изключително актуална и в наши дни. А темата за властта, но темата, която води моята героиня, основно е любовта. За нея властта няма абсолютно никакво значение. И може би заради това успях да създам така този образ, защото всичко беше на основата на любовта. Така, но любовта е също птичка, която не винаги кацва на рамото. Да. И то на точното рамо. И не винаги придобива този образ, който би искала да го имаш. Тончал ли си влюбена наистина? Не. Не. За жалост. А как посъздаваш тези любовни чувства? Не мога да го опиша. Наистина. Явно носиш го в себе си. Предполагам. Осъзнаваш ли, че тези 2 години работа с Сия Папазова са били много важни за тебе? Изключително важни. Тя просто постави, изгради началото, основата, корените и надявам се да надграждам нагоре. Добре, по време на репетиционния период, Мишо Мотавов, Михаил Билалов, Ванесто Русиан, Стоян Радев, Валю Митев, нали, Милена Кънева, да ги изборявам всички, които имат безумен опит. Да. Не само на театралната сцена, но и на филмовия екран. И на телевизионни в същото време. А ти нямаш никакъв такъв опит. Нещо не те ли парира в началото? Не те ли смути? Ами не още си ли бъркаше думичките? Не забравяше ли текст? Не. Нямах такива притеснения. Само в началото, след телефонното обаждане за поканата за ролята, имах притеснения дали ще успея да се справя, дали ще успея да изградя достойно образа. Но мисля, че успях и актьорите наистина изключително много помагат. Те вдъхновяват и подкрепят и зад сцената са изключително приятелски настроени, дори към най-малките. Сега тайно допускам, че там някъде ти си водиш дневниче, в което си описала всички тези неща. Но ако нямаш това дневниче, на всяка цена върни чувствата си към
тези репетиционни моменти, защото след време това ще бъде много важно за самата тебе. Кой, как е подходил към тебе, как ти е помогнал, как ти си реагирала? Умееш ли да продоляваш вътрешната си съпротива лесно? Да. Ако зависи какво коства, разбира се, то не мога да... Не знам. Директна ли си? Много. Изключително директна. Не обичам да лицемерствам, да правя пози, гримаси. Но това е нож с две острията. Така е. И в повечето случаи е доста... А съжаляваш ли, когато си изстрелял истината в очите? Зависи срещу кого. Ако човек е заслужавал, не. Не. Добре, осъзнаваш ли какво са направили майка ти и татко ти като възпитание за тебе? Много съм им благодарна. Аз даже един ден, когато стана родител, дай Боже, се страхувам, че аз няма да успея да възпитам така моите деца. Аз имам и сестра, и двете са ме закърмени с изкуство, въпреки че моите родители не се занимават с това, но винаги са ни подкрепили най-важното за мен, което е да правиш това, което искаш и да го правиш така, както го обичаш. Това означава ли, че вечер, когато се прибираш вкъщи, когато неизбежна семейната вечеря и започват неизбежните откровения? Какво се е случило през деня? Ами да, всяка вечер, въпроси, как мина деня ти, добре ли беше, как беше в театъра, къде ходи. Нормално, родителите се интересуват понякога за тинейджерите малко. Но често ми отговори, прескачаш ли някои от истините, които си се случили? Да. От огорченията, които си... Да? Да. Значи избираш. Избираш какво да споделиш. Може би след време, когато мине в един определен период, споделям неща от по-минали дни. Като си пропуснала. Да. И съзнателно си прескочила. Да. Добре, осъзнаваш ли на тази възраст какво те уязвява, което те прави ранима? Много неща. Може би най-вече неразбирателството на хората, това, че винаги трябва да атакуваме, който, ако има някой успял или някой, който прави това, което иска и е изключително успял в това, което прави, и хората винаги нападат. А прави ли ти впечатление точно в тези ученически среди, колко е популярна и неаргументирана агресията? Абсолютно. Поведението. Всеки ден се сблъсква. И напоследък момичетата стават все по-агресивни и по-агресивни. Така е. Имаш ли обяснение за това? Не. Аз не съм такъв човек и не мога да кажа, но... Да, но си свидетел на подобни моменти. Свидетел съм, да, и винаги и аз така се чудя какво може да те провокира. Намесваш ли се в такива моменти? Да, абсолютно. Даже вчера станах свидетел на една такава случка в автобуса и не можах да се смиря. Я разкажи случката, защото аз имам 1000 случки в автобуса, в който не одобрявам поведението на тези тинейджери, които мисля, че те са единствени в автобуса. Ами да, една тинейджера беше седнал на седалка за инвалиди, качи се една жена, трудно подвижна, искаше, помоли, нали, да й отстъпят, разбира се, мястото, беше и с торби. И момчето й каза, нали, гледай си работата, извинявам се за езика, но да. Това беше. И жената каза, аз имам проблеми, моля ви, нали, станете. Съответно, аз бях права, нямах възможност да отстъпя моята седалка. И момчето стана, използва изключително грозни думи срещу жената. И... А ти къде се намеси? Аз се намеси. Момчето стана и наруга жената. След което аз отидох при него и му казах, как може така да се държи с една жена. Тя, жената, беше на 75-6. Може би дори по-възрастна от моята баба. Просто аз не мога да се примиря с това, че може така тинейджерите да се държат с възрастните хора. И не само, дори помежду си. Така. Те се самозабравят в автобуса. Абсолютно. Слушат си музика, играят с съджи и семат и не погледат, че има по-възрастни хора от тях. А те цял ден седат на чиновете. Да. Седат. Няма да забравя една случка от преди 15-20 години. В един автобус препълнен. Препълнен с ученици, но имаше и възрастни хора. Шофьора имаше микрофон. Кой го е накарал, не знам. Репликата беше много хубава. В моя автобус по-младите остават място на по-възрастните. Леле, като прозвуча това в автобуса, то беше като на кино или като на театър. Да. Всички станаха. Супер. Да, но не се случва в днешно време. Не се случва, да.
За жалост не се случва. Даже съм била свидетел и на случка. Момчето се качва в автобуса. Даже мисля, че бяха цяла компания приятели. С една огромна тон колона, пускат музика. Целият автобус пълен с хора и изобщо не ги интересува. Кофти, кофти, кофти. Така, некъде отива Александра? Ами, надявам се след 3 години да отиде в надвис. Надвис, това е мечтата да, ти. Да, за сега това е целта. Това означава ли, че не пропускаш театрални спектакли, които си играят на Варненска сцена, без значение дали от местния театър или от гостуващи? Какво поставят режисьорите и ходя. Гледам и се уча. Поставяш ли си на мястото на еди кой си актьор и си кажеш, ох, аз как би го направил, ако имах тази възможност? Не. Да, но сигурно имаш любими актриси и актьори. Ами, между другото, много хора са ме питали, нямам. Не обичам да поставям граници и рамки в един жанр. Нямам любим актьор. Да, но елка те впечатли? От младото поколение или да. От младото поколение, една от любимите ми български актриси е Дария Симеонова. Също харесвам Йоана Буковска. От по-старото поколение? От по-старото, на първо място, Цветана Манева. Но наистина нямам актриса, която да е на първо място и да я следвам. А гледала ли си филми с Невена Коконова? Да. Не, къде я поставяш? От първите. Аз наистина нямам първо място на любим актьор. Тя е и тя е на пиедестала. Добре, от другите филми, чудесранните, световния екран? От комедийните актьори харесвам много Еди Мърфи. Харесвам и как умее да се превъплащава в много образи. А от актрисите? От актрисите... Не знам. Има на Мерил Стрип. Висока летва. Огромна. Какво ти да гледам, усещам как всичко прави в дълбочина. Убеден ли си, че за да станеш и ти голяма актриса, трябва първо много да четеш. Много. Така, второ, трябва да имаш сетива за всичко и да не пропускаш детайлите от пейзажа, за да имаш натрупване. В един съзнателен живот човек не може да изиграе толкова много неща. Това се случва само на актьорите. Ти в каква посока се виждаш по-успешно? В комедийната или в драматичната? Искам да опитам и от двете. И от двете? Да. Какво четеш в момента? А в момента чета съвременна литература. Българска. Българска? Да. Автори? Ами на първо място Георги Господинов. На второ място? Не знам. Не знае. Обичаш ли поезия? Много. Много обичам да чета. И е много важно за един актьор да чете. По този начин дори може да намери и кандидат студентски материал. И за учениците е много важно. Всеки трябва да има една култура създадена от себе. Сега представи си, че трябва да впечатлиш не само мен. Не само екипа, който не се вижда в момента, но работи за минути за култура. И тази публика от Варна до Петриш и от Петриш до Варна, както обичам да казвам, трябва да впечатлиш и в момента аз те провокирам. Трябва да изпълниш едно кратко стихотворение или откъсно стихотворение. Просто затваряш очите, идва ти нещо на примависта, отваряш очите и го изстрелваш. Е, колко е хубаво, че ми и чаша вода. Да. И да отпиеш, и да бъда готова. Гласика, бъде, ще го направиш ли? Да. Душата ми е стон. Душата ми е зов. Защото аз съм птица устрелена. На смърт е моята душа ранена на смърт. Ранена от любов. Душата ми е стон. Душата ми е зов. Кажете ми, що означат среща и разлъка. И ето, аз ви думам. Има ад и мъка. И в мъката любов. Яворов. Големият Яворов. Сега наближава периода за подготовка на четвъртите Въпцарови дни. А до този момент всички големи награди са получавали възпитаниците на Златното ключе. В момента са актьори в надвис. Та питам, подготвиш ли се
за този национален конкурс. Да, след седмица започваме подготовките с госпожа Папазова. Така, имаш ли вече избран материал? Който... Все още не. Очаквам и ще бъда много изненадана. Прози ли поезия ще бъде? Предполагам поезия. Поезия. Но възможно и проза. Така, за да изпълниш нещо, трябва ли да познаваш добре автора да. В неговата житейска посока? Да, абсолютно. Да, за абсолютно всеки автор, който съм рецитирала, винаги съм се запознавала. Изключително интересен ми е Яворов, както и на много останали. Живота му, историята му, чета и много е така, важно. Така, ето забравих да попитам, за да играеш в Драконът, успя ли да се запознаеш с живота на Шварц? Не. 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 Когато ме покани за тази пиеса, да играя в тази постановка, дори нямах... Не знаеш кой е Шварц? Да, не знаех кой е Шварц. Аз нямах и желание да погледна дори коя е постановката. Исках, когато отида с Явор Гърдев, за първи път да отворя първа страница и да чета пред него като... Но сега допускам, след като публиката те аплодира, вече за гърба си имаш няколко спектакъла, а те първа предстоят и турнетата с Драконът. Дано. Да разбереш кой е Шварц. Ще разбера, да. И повече сигурен съм, че образът ти ще стане още по-плътен, още по-емоционален, още по-светъл. Мари Девойко. Така, аз ти пожелавам успешни ученически години и нека през тях да имаш това необходимо натрупване. Да имаме приятни повод да говорим и за Въпцаровите дни и да бъдеш една от лауреатките, за да имаме повод отново да продължим този разговор. Благодаря ти от сърце. Аз много благодаря. Уважаеми телевизионни зрители, в Минути за култура представих едно от младите попълнения в Ванеската драма. Тази Александра Златва, която игра ролята на девойката в Драконът, постановката на Явор Гърдев. Ако още не сте го гледали, направете го. Няма да съжаляват. Убеден съм в това на 100%. А това, че днес разговаряхме с нея, имам великолепната възможност да ви пожелая приятен и неповторим ден. До утре по същото време.